Здравейте, аз съм DaBossBG и днес ще създам нова поредица на Майнкрафт. И започваме. Създавах сервера преди една минута, да. И започвам. И влезнахме. Тук има спална и видях овца и тя вече е моя. Още една овца залегло поне. Трябват ми още две овце. Чувам ги, ама не ги виждам. Ето тук именно. И сега е моментът да ви кажа. Това е първото ми видеоклипче, дето снимам на Майнкрафт. Какво е това, бе, момче? Ако не съм бъбна. Това е първото ми видео, което снимам на Майнкрафт. И не знам колко ще ви хареса и няма да е толкова дълъг, ами ще е 15 минути най-малко. Това е само да ви разкажа кой съм аз и че искам да снимам на Майнкрафт и се надявам да харесате моите клипчета, да ме следвате в YouTube страницата ми DaBossBG и да се абонирате. Да. И така, не знам колко ще ви харесат моите клипчета, но това може да го напишете в коментарите. Дали ви харесва и какво искате да променим. И може да ми давате идеи какво да направя, какво да построя. И така нататък. Айде бе, баси бавното нещо е... Искам тимбермат. Но... ще може да се изтегля скоро. Да, видях кол, ще го взема когато направя кирка. Една работна масичка да направя. Тук замяшаме за една минута и сега ще направя пръчки. Готово. Аре, фак бе. Но другото мога да ви кажа, че не съм толкова много добър в Майнкрафт. Да, и ще се направя къща след няколко епизода. В този епизод може да се търся някакво уютно място. Да си направя къща. Ех бе! Не съм толкова тъп. И да. Ето една кирка. И сега стана тъмно. О, не. Бързо лягай. Абе, не е тъмно още, ама. Аз искам да съм сигурен да си легна. Да стана. И така нататък. Аре, бе, не стана ли тъмно? Стана. Да, готово, станах. Да взема крафтинг тейбъла и потеглям. Да си взема малко камък, да си направя една хубава кирка и да влезам да копая там, където има такова. Кажи го. Кола.
Където озоваха, добре. Някаква пещера. Много съм близко до пещера. Но съм дори вътре в пещера. И копая си аз. И имам вече 17 спалм. И мога да си направя 10 кирки сигурно. И така. И така. Вече имаме нужните неща да си направим кирка. И аз ще направя една кирка. Ще вляза там, ще копая, ще намеря много яки неща сигурно, поне така си мисля. А дано ще стане супер яко. Няма ли в това ще влезна тук. Ще копая. Айрон! О, боже, имам бай айрон. Ще направя печка, и го. И така. Да. Баякол, Кола, видим ли въображението ми ще играе шеги с мен? Да, Кола. И направо само тъмнина видам. Готово, че много е дразнещо. Има... Ба! Колко много кол! Това да беше айрон. Ще да се радвам като някакво... Айде да не убедам някои хора тлеганите. Да! Тук копахме. Копая сега спокойно. Айрон от двете страни. Ох. Толкова се радвам, че намерих малко айрон. Няма да си не представя. Чува да... Надявам се да чувате нещо. Защото звукът ми е намален. Аре бе, искам още нещо. Каквото и да е. Ей, тук ще го сложа, защото ще пия. Това и сега е рано, да. Голям късмет ли сама? Говоря тихо, защото е вечер и трябва да съм тих. Дано да ме чувате. Не знам за кой път го казвам или за първи път го казвам. След тая връщам се. Вече е време да се направя още кирки. Инструменти, материали, същото. Каквото искате, казвайте.
Имам баястоун. Ама нямам дърва. Чакай, махай се от тук, бе. Спре на печка. И... Фък. Готово. Не е готово, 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 не е готово. Сега вече е готово. Ще направя една къщичка, такава малка, мини. Някъде. Нещо като убежище, но далеч от тук. Нагоре. Тук не ми харесва. И тук не ми харесва. Ох, ко видях. Ето ще ми е къщичката. Това само ще е за 1-2 дена там. Само и само. Да не живея вънка. Фък, бе! Това са нереалски. Какво е? Къде ми е изхода, бе, мамка му? Ох, извинете за моето мълчание. Забравих да говоря. И докато айрона ми се пече, аз отивам да дърва. И мисля леко по леко да приключвам, когато счупея това дърво. Да се прибера. И да кажа довиждане на всички, които са ме харесали. Готово. Сложа леглото и сме окей. Още не може да спи. Добре. Това е. Решавам да приключвам с епизода и довиждане от мен.